Права клип. Не, Виж каква зимна приказка. права зеле. Айде, прави зеле. Как вали на парцали. Чудесно. Така не е валяло от години. Сега трябваше да бъде нова година. Края на януари. И вънка не е за хора, не е за мъже, какво чудо е. Затова не бяхме на работа. Сега ще отворим едно вино и да става каквото ще. Ето. Не е за мъже навън. Една кола пълзи. Чудесна приказка. Сега трябваше да бъде нова година.